хола е по-живописен. За това тясно пространство съответно имаме падащо легло, имаме ракла. Падащото легло е модел без да се маха седалната възглавница. Затова и дръжката е върва, а крака е маса, която ще видим след малко. Вградено LED диодно осветление. Механизма на Хефеле позволява леглото както лесно да се сваля, така и лесно да се дига. Копчета от боядиса на MDF. Съответно големи гардероби за сгънати дрехи. Тук отново имаме Авентус. Стъклените врати са с малки алуминиеви рамки, които са същите като канта. На другите врати, да стане достилно, имаме лист лостове и в двата гардероба. Съответно, тук принтове. Чекмеджетата са пълно изтегляне, плавно прибиране. Имаме и разтегателно канапе. Когато човек иска да се изтегне и да прекара повече време пред телевизора, това канапе върши идеална работа. Разтягането е лесно, тъй като е на колела. Става само с едно движение. И ето го, готово за употреба. Човек може и да дрегне, ако иска там. Сгъването е също толкова лесно. Пак става само с едно движение. Масата се разтяга, която освен крак е и холма и маса за хранене. И може да събере от 6 до 8 души. По желание на инвеститора са използвани тези колоритни цветове. Климатика има специална декоративна решетка, така че малката стая същевременно е просторна и удобна. Благодаря за гледането.